И здравейте, тук днес имам Фендър в клипи, тук при мен е Носус. Кажи хай, бе. Казах, бе, хай. Колко пъти. Кажи какво стана сега с трапа. Да, трапа доста го големите. Значи, бутаме реплика БГ в трапа. Идва още един. Единия го вкарахме вътре с вратичката в трапа. И го убихме, нали? И дойдоха още 6 циганчета. И един по един всички се забираха, без двама. Да, и да, Репликата и цнаката останаха живи. Ама наката един път го бутахме трапа и той умря, ама взе нов сет. И е така от нищото дойдоха 6 циганчета така. Както бяха двама? Станаха 6 и пак останаха двама. Един по един в трапа. И аз. Има ли някой бар откъде? Откъде да знам. Игноре реплика БГ. Паме ли ти, бе? Пиши хай YouTube support реплика от БГ официално. Жалко е. Пиши ала пенфов за това. Това дек май ще скача така да го гледам. Ала пен за клипа. Да. Сега ще ги изикам и ти ждуят всичките. Баш дуят. Не, да виж колко хора ждуят. Ето Динджар, моя първи! Циганка. Как лагва? А той като дойде ми се стори някакъв спи, човек. Видя ли колко бързо дойде някакъв? Да, чай да ям малко хубавинки часа. Така са! Майко, как му лаги? Майко, той скача на дъкото. То си взети лик! Така ще чу. То си взети лик, тапака. Видях. Бягай към. Бягай към това, той си с 20 лига, че получи. Къде знаеш, бе? Не знам. Шум ги идите за закуска. Той трябва да е дошъл без помощенки с цен инвентар лего. Айде ги. Рип тагашчо. Не. И не рипна. Айде го. Скачай. Да, тага си съм бъгнати това. Пелет. Да, ето сега. Още една фулка ще рипна. Че аз трябва да пия. Не, ти не дейте как говори. Да не стане нещо. Ей, нямам пирла сега. Че ма бил. Аз го помня. Окей, бил го да изпия. Така, с още един дек яде. Това верно ли е декът закуска? Аз ще видя колко лига има. И на върси тагас. Чакай само комбат. Да, сега пак ще излизам да се бием спокойно. Не, сега ще влизам. Ей, що не влезна, 7 бе? лига с резервна фулка. Излезе. Не трябва да се измъква. Абе, толкова го добър, бе. Тага са добър, да. Преди той беше бахти ботчето. Ама преди. Да. И аз точно тогава бях тим искрен. И той аз много го обичах. Едно време. Едно време, Бой. Айде, го рипни. Ще рипни ли тагаса? Не можа. Синокса така го бихме с 10 лига набързо. Не можа го изде. Аз се прибера вътре. Да му свърша. Сега ще влезе при тебе и ще засили. Не влезни да е. Ай, там си вътре. Сега си сетни хубаво, влизай. Да, само да я изпия. Да. Дали ще го рипнем, нищо не се знае. Ще го... безказка, но той има още една. Не знае, че безказка. Рипваш го. Да, знаеш. Той сега смени сета. Готово вече го смени. Вида. Чакай ще рипна. И свършиха им полушен. Трябва да изляза. Излезни. Не, леко ще излезне. Няма да излезе. Той ми... По него пази да изпия. Да, виж, че тага са в клипа, ще се види целият клип. Ще го рипнем спокойно. Че аз трябва да изпия. Не да изпием, да я взема на пъжа. Че ми се чупи сета. Да. Ние на то сега не знам дали ще му щупим сета. Първи. Ще да ни чупи нашите. Изгледах носи да фиксна, ще издържаш. Не, на моята каска се чупи. На колко е? Малко, творим бързо. На 45 в тая. Бързо е. Вече я няма. Аз сега свалих. Изяде ли каска? Дай бързо, бе!
Да, отвори пак, аз ще ме пепел. Ай, ей! Давай! Става. Ай, бързо фиксвай ти, бе, бързо. Бързо да ми сетне холда. Няма си. Бе! Метай пак. Окей, добре. Ой, щупих чиста. Това ти пука. Така се мизи чиста. Той сега ще умисля. Ай, пиво. Но се Инди говори, че да стане някой фил. Ти лек яди ли, бе? Си, да. О, има още 3 лега, цялата фулка му е. Фиксната ли мой? Не. Рипа. Мой ли един лек за мен? Каската му няма. И двете каски. За този път за мен е брата там. Окей, бе, за мен е лекчетата. Добре. Той да задуши. Той може да ни. И те се чуват. Той ако останат някакви легове. Остана един точно. Стана един. Еми друга. Често и. Служи един Син. трябва бе чест. Там. Айде прибирам този. Сега. Първа стана яко клипи. Где го спира? Така се ми пише нов едно, аз му пише не добър си. Това да покажеш фулките. От миналия епизод да видиш колко са променили. Покажи и моите. Са абсолютно моите. Опа, ето. Покажи и моите. Всичко фул. Да, носа. Твоите са повече. Изпъва едно. Ето. 30 ликчета, 8 фулаксата. Един стак и половина риб. 4, 16, 20, 22 меча в пъва и 2 тук 24. Моите мечове са супер много. Благодарение на един пич. На кой бе? На един там, дах му 10 лега, да даде 20 меча. Кой ти дай? 20 меча. А за колко? 10 лега. То не съм го надал аз. Като мисля, ще парите ще пуснаш 30 лега на аут. О, ще да снимам ли анос? Снимая съм. Окей. Няма спирам на клипа. Колко време става, знаеш? Не знам. Едно ПВП, още и спирам. Ти. Да. Бая времето. Трябва да стана вече 10 минути. Ай, скачайте. Да бъде от гейм. Какво е? Да, и първо не Сега ще го направя нито. Чай, сега ще го направя нито. F enemy, done, BG, X, gun, B. Да. Ладно сме малко. За клипа после може да го направим пак турс. Аз пък ще го направя. Да има клипи. Аз събира с Данджар Бой. Това да бия да... Тук много добър. В този го остава май. Много ми лагва, аз иначе. Чакай го. Бък Денджер. Ей, да бърнем на много скил. А? Има много скил, бе. Ми върва с 51 FPS, ама нещо ми зацепва леко. Аз съм с 100. Да, ама не снимаш ти, нали? Ей, сега. Аре, бе, къде отиде? Ти си тук. Да, хора, то било хубаво да имаш работа бедро от линията. Мерси, Екс Денис. За трапа. Да, Екс Денис, мерси за трапа. Клейм направим така. Да, малко. И сега си скъпи пирата. Остя, бе. Ще да пия. Ти гледай да ми лехне, че или да се измъкне там нещо. Тоест, много бак ли това? Еламе. Си. Дона Денджер, бе. Айде. Та пак аз се спал на друг трап. Как? И умря. Аз съм в този трап. Кой бе? В този е бутно. Ти какво правиш там? Си да си. Махам се. Ето това е. Да, хора.
лагва. Вчера много лагваше, днеска не е лагвало толкова. О, вчера сутрин даже не можехме си да влезнем. Защото моя комп беше на ремонт и... Не бе, човек, вчера сутринта лага. Просто ужас, лаг имаше, не Ай, че скачи се, ладно. можеше да влезем. Саламчо, маламчо. Ау, лапенки за клипа, за последно ПВП. Аз ще имам за после. Майкъл, напълни са енда. Идвам, чакай. Някой скочи ли? Да, Кой? килдрайвера. И аномали. Пия. Виж колко чека скочих, сега всички ще бият по мене. Ай, както винаги. Аз не станете. Към трапа. Младежи бай. Не това правя, брат, сега всички ще бият. Горе. Аз с стенка, това лаг горе. дрима, аз с този лаг дрима просто няма много да докосна. Той ма бутна в собствения ми трап, макар и рипнах. Няма нищо. Я го вижда не е в трапа. Не. Не ли? Сега се забавим доста, ама. Така е. Като сме нубови на PvP. Или само с трапови. Ма чакай, тук бутнаха в нашия трап, няма нищо. Аномалии, елата бутна в трапа. Аз бих по това 314. То ще рипни, брат. Баба, знаеш какви комбота му върте тук? Фак? Какъвто е Дорин, бе. Сега само трябва да си вземем полушенки и скачаме за последното PvP и толкова си. Ай. Той е Дорин. Я виж инвентара, но той е Дорин. Дарин... Фулка 9 болдинги. Чакай да го пръснах, бягах в трап. Кой трап? Я виж на аномали, на Тондера. И на Васия аномали. Фулка е налек. С кноки да знаеш. Знам. Към трапа ти. Гази. Ти ли бягаш към трапа, бе? Не, той. Да, един аз много мижах наши умрях в трапа. Но хубаво много се ми спаси цялата фулка и аз. Защото то само един хопа. И той няма как да... Защото фана е това аномали вътре. И аз след него и той няма как хопара да поеме всички айзами. И да се взе цяла фулка и накаса. Знаеш къде е на Зектро трапа? Не. Отзад на Инда. Тико. Само отзад. Ми бием с DBG с гейминга аномалито. Къде си? Отзад на Инда. При на Evil Layer горе-долу. Малко жалко да го трапна този пичма. Трапа съм вътре. Къде си, бе? Някъде е трапа вътре. На кой трапа? Я виж да не е ял лек тосо е. Кой, бе? Аномалито. Брат, стига кликате на кога не се чува, бе. Не мога. Я, бе, лек, да. Аз ще още къде не ще ни бил. Че то няма никой за PvP, тъмън колко чека скочиха. Аз дори не мога да намеря да стане някой PvP. Офия съм лек. Къде си? При Evil Layer трапа е. Ама то аз съм вътре. Аз съм вътре. Ти не мога да дойдеш. Кой те вкара? Той? Аз ще вляза, нали знаеш, има една дупка. Не, няма. Има. Чакай, спя. Не мога да влизаш малко. Я пак не виж Горе, в стаята ли сте? Не. Абе, ние не сме при Evil трапа, бе. Къде? В един друг, ама аз съм вътре. Ти не му влезнеш там. В един голям таблет. Гледай на аномалито трапа. Инвентара. Рипа. Тя е хубаво, бро. И гледам, то ще спирам клипа. И да, хора. Ти беше чай само да ви кажа друга. Малко кърча, това няма нещо. Не, стана някакви. Вихме 2-3 фу. Ела, Всички ти ви казват бън, айде бън.